За нас този фееричен спектакъл, изтъкан от красота и хармония, беше част от приключението, за което ще ви разкажем в следващите минути. В Барселона, столицата на испанската провинция Каталония, ни доведе любопитството. Трудно сдържахме нетърпението си, защото ни предстоеше да се качим на борда на най-големия круизен кораб в света, шедьовър на технологиите и въображението, наречен Harmony of the Seas – Хармония на моретата. Имахме честта да бъдем сред туроператори от различни държави, които, запознали с неговите чудеса, щяха да го предлагат на своите бъдещи туристи. Но защо именно от Барселона този кораб щеше да се отправи на своето първо плаване? Това не можеше да бъде случайно. Причините да бъде избрана Барселона са две. Именно този град е една от люлките на световното корабоплаване. Неразривна част от неговата история. Но онова, което на нас не се стори по-важно, е, че в него са се родили и работили хора, дръзнали да последват мечта, в която малцина са вярвали. Мечта за един свят на съвършенство, хармония и вяра. По един изумителен начин, който завинаги ще съхрани техните имена в паметта на човечеството. Най-яркият пример за това е Антонио Гауди. Невероятното му творение е Саграда Фамилия, един от главните символи на Барселона. Паркът Гюел и още няколко забележителни сгради. Неповторимите творения на Антонио Гауди очевидно са плод на искра, припламнала в неговата глава като послание свише. Колко ли дълбока вяра трябва да е имал в изначалното, неизказаното, но толкова съвършено, че не може да бъде друго, освен вдъхновено от небето. Антуан де Сент-Екзюпери беше написал бележитата фраза: «Когато духът дъхне върху глината, се ражда човекът». И уникалните творения на Гауди не биха могли да се родят без този дух, който хората с право наричат божествен. Човек остава смаян от екстравагантния вид на тази най-известна и посещавана забележителност на каталонската столица. Гауди посвещава на нейното създаване голяма част от своя живот. Саграда Фамилия трябвало да стане катедрала, символ на светото семейство, на Исус Христос и земните му родители Йосиф и Мария. Нейните фасади изобразяват съответно Рождество Христово, Страстите Христови и третата, където е главният вход, Славата Божия. Гауди решава да създаде един наистина грандиозен паметник, изпъстрен с множество скулптури и с монументалното излъчване на класическите католически катедрали. Но приликите са до тук. В света не съществува друго подобно творение, чието кули към банарии се извисяват на цели 170 метра. Това е сграда, която не може да бъде описана с думи, защото е изумително богата на детайли. Великолепни арки и витражи, кули и кулички, изображения на светци, цветя, гущери, каменни дървета. Всичко това плод на неудържимата фантазия на автора Антонио Гауди. Затова се справо определят архитектурата му като уникална. Наричат го велик каталонец и гениален творец. Той е безспорно един от културните феномени на 20 век, превърнал даже своите илюзии в радостна светла архитектура. Каменен химн на природата и красотата. За жалост, на 6 юни 1926 година Гауди е блъснат от трамвай при откриването на първата линия в Барселона. Късно го закарали в болница за бедни, защото никой не искал да го качи, смятайки, че той не е в състояние да си плати. На следващия ден го открили неговите приятели и му предложили да го преместят в по-елитна болница, но той отказал се с думите: «Тук, сред бедните, е моето място». Починал на 10 юни 1926 година, оставяйки незавършено любимото си творение – Саграда Фамилия. След неговата смърт строителството продължило, а както виждате, не е спряло и днес. Трудно се разделихме с Саграда Фамилия, но трябваше, защото искахме да посетим още едно място, съградено от гениалния архитект – паркът Гюел. Заедно с работата си върху Саграда Фамилия, през 1883 година Гауди подхванал и него по поръчка на своя меценат, индустриалеца Еузебио Гюел, който искал да построи на това място град на бъдещето. Град не се получил, защото междувременно покровителят починал, но останал паркът, едно от най-жизнерадостните творения на Гауди, с невероятните си дракони и други фантастични животни. Къщата музей –
и необикновени стълби, причудливи галерии, колони и изумително красиви мозайки. Затова не е случайно паркът Гюел попада в списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Сбогувахме се с парка Гюел на терасата, от която се вижда целият град. Тук си помислих, че видяхме и заснехме може би най-важното от Барселона, или поне, че се докоснахме истински до нейната духовност и религиозен екстаз. Каква по-добра илюстрация за тях е делото на световно известният ти син Антонио Гауди и Корнет, може би най-великият архитект на 20 век. С метрото някак изведнъж се озовахме на пласа Каталуня, сърцето на Барселона. От него тръгва прочутият булевард Рамбла, който извежда чак на пристанището. Още с първите крачки по Рамбла си дадохме сметка, че опитите да се опише този невероятен булевард са увречени предварително на неуспех. Добре, че с нас беше камерата. И че всички суперлативи за него са заслужени, защото е цветен и многолюден. Весел и изискан. Забавен и самобитен. Полюбувайте му се и вие. Вляво от Рамбла е така нареченият готически квартал с романтичните си и колоритни тесни улички. Барселона е основан по времето на император Октавиан Август и римляните го нарекли Бурсино. По-късно става център на могъщото каталонско графство и водеща сила в района на Средиземноморието. На няколко пъти го завладяват маври и франки и затова в готическия квартал, който казвате 700 години по-стар от останалата част на града, и днес могат да се видят оригинални римски постройки до готически сгради. Но може би точно разностилието в архитектурата, както и пулсиращият живот, придава и Нембо, и на Рамбла особено очарование. Езикът, който чувахме, прилича на испански, но не е. Столицата на Каталония, или Каталуня, този автономен регион на Испания, ревниво пази както езика, така и своята независимост. На Рамбла е най-големият пазар на Барселона, Меркат де ла Бокерия, както и прочутата опера Гран Театре дел Лисео. На какво се дължеше безспорният космополитизъм на този град? Вероятно на всичко онова, което вече ви показахме. По-важното е, че съществува неподправен и истински. Следващата ни спирка беше Музео Маритим де Барселона, морският музей, разположен в Драсанес Реалес, някогашната кралска корабостроителница. Той е съхранил мореплавателната история на града от средновековието до наши дни. Изключително интересни експозиции съхраняват галериите на приземния етаж. Макети на ветроходи и кораби с смесено задвижване, с мотори и платна. Колоритни носови украшения, навигационни уреди и инструменти. Тук могат да се видят и старинни илюстровани карти още от 1439 година. През средновековието в корабостроителницата се конструирали плавателни съдове, които се отправили надалеч за завладяване на територии и осъществявали търговия с държави в цяло Средиземно море. В този си вид тя съществува от 1670 година. Най-любопитният за нас експонат се оказа в основната зала, където в миналото се конструирали галерии. Въпреки нейните размери, там може да се побере само един кораб. С възхищение разгледахме копия в естествен размер на кралската галера, построена през 1568 година. Един от най-големите военни кораби по това време. Освен с платно, тя е била ускорявана, особено по време на бой, и от 236 гребци задвижвали 59 гигантски гребла.
В двора на музея с любопитство се поспряхме и при този удивителен съд. Първата гражданска подводница в света, създадена от каталонеца Нарсис Монтуриол. На крачка от този забележителен музей, на входа на яхтеното пристанище, там където свършва булевард Рамбла, се издига паметник, който може да се види отдалеч. Той е увенчан с 7-метрова бронзова статуя на Христофор Колумб, адмиралът на океаните и моретата, както се наричали някога великият мореплавател. Паметникът е построен за световното изложение в Барселона през 1888 година, в чест на прочутата му първа експедиция. Смята се, че точно на това място е акостирал той през 1493 година, посрещнат от кралското семейство на Испания. Колумб е изобразен с дигната дясна ръка, насочена към новия свят и към морето, символ на значението, което винаги е имало то в историята на Барселона. Монументът, който носи паметника, е коринска колона, поставена на осмоъгълен пиедестал. Под капитала на колоната е изписана думата Тиерра – земя. Скулптурната композиция е не само внушителна, а е обсипана със значими акценти. Контрафорсни фигури, символизиращи четирите области на Испания, барелефи, изобразяващи по-важните моменти от живота на прочутия генуезец. Лъвове, символ на могъщество, сцени от посрещането на Колумб от царствените владетели и още многобройни красиво изработени детайли. Трябва да се спомене името на авторите на това творение. Статуята на Колумб е създадена от Рафаел Атче, а фундаментът е дело на Гайета Буигос. На пристанището е швартован още един прочут експонат от Морския музей. Възстановената тримащова шхуна от 1839 година Санта Еулалия, безмълвен свидетел на морското минало на Барселона и Испания. През 15 век в Европа процъфтява Ренесансът, започва епохата на великите географски открития. Владетелите на морските нации Испания и Португалия не жалят средства за финансиране на морски експедиции. Желаещите да поемат като екипаж на корабите към новооткритите земи стават все повече и повече, защото това, освен служба на родината, е и сигурна възможност за забогатяване. Погледите са насочени към жадуваната Азия, а сигурният път към нея се считал източният. Но Христофор Колумб, генуезецът, решава да тръгне към легендарната земя Сипанго, днешната територия на Япония, отправяйки се на запад и през 1492 година достига до нов континент. Завръща се триумфално, прави още 3 забележителни експедиции, но въпреки това е арестуван и съден, загубва адмиралския си чин и умира в забвение. След успешното му първо плаване избухнал спор между владетелите на Испания и Португалия за правото на колонизация и търговия с новооткритите земи. Обърнали се за разрешаването му към папа Александър VI, който издал укази с, забележете, пълномощия от всемогъщия Бог и поделил континентите. Но неговото решение разгневило владетеля на Португалия, крал Жоан II, и след разговори с Фердинанд и Изабела се стигнало през 1494 година до подписване на договор в испанския град Тордесилес, според който цяла Африка и Азия се присъждали на Португалия, а на Испания вече принадлежал новият свят. С този договор португалците получили по-голямата част от все още неоткритата Бразилия. Пристанището на Барселона беше най-подходящото място да се запитаме защо именно на Христофор Колумб беше издигнат внушителният паметник. При толкова други мореплаватели, в какво е неговата уникалност? Та нали до края на своя живот той е бил убеден, че е открил Индиите. Може би тайната, онова, което завладява човешките сърца и умове, е в порива, в желанието и смелостта да тръгнеш, много преди другите да потърсиш посока, да отидеш там, където никой преди теб не е бил, да последваш мечтата. Мечтата. Сигурно това е отговорът. И ето, че сега ни предстоеше от същото това пристанище, свидетел на толкова знаменателни събития. От този град запазил ярки спомени за уникални личности, като Антонио Гауди и Христофор Колумб, да поемем на път с един кораб, също единствен в света, също плод на мечтатели, за който бреговете са клетка, от която имаме възможност да излезем
и да се отправим към тайните на океана, за които говореше Колумб. Или по пътя на мечтите, всяка от тях може би различна за всеки от нас, но желана, лелеяна. Три уникални неща – върхове на човешкия гений. И трите – Барселона. Посрещани цяла армия от служителки въоръжени с таблети. И след малко стъпихме на борда на най-големия круизен кораб в света. Отплаваме от пристанището на Барселона, ескортирани от противопожарни съдове, които ни пожелава щастливо плаване с мощни струи вода. От тази височина изглеждат като орехови черупки. Harmony of the Seas е собственост на компанията Royal Caribbean. Негови предшественици са близнатите Allure of the Seas, съблазнта на моретата, и Oasis of the Seas, оазисът на моретата. През 2018 година ще бъде спуснат на вода и четвърти подобен гигант. Harmony of the Seas, способен да приеме на борда си 6700 пасажери и 2100 души обслужващ персонал, построен във френския град Сен-Назар за по-малко 3 години, е с впечатляващи размери. 362 метра дължина и 66 метра ширина, а височината му от 72 метра е колкото на 20-етажен жилищен блок. За сравнение, легендарният Титаник е бил почти 100 метра по-къс. За тези си размери гази удивително малко, едва 9 метра, което му позволява свободно да се швартова в почти всяко световно пристанище. За неговата маневреност помагат и четирите подрулващи устройства с мощност 7500 конски сили всяко. Гигантът може да поддържа 22 възела круизна скорост, напълно достатъчна за бързо придвижване до планираните пристанища. За построяването му са били необходими 10 милиона часа, а цената за неговото създаване надхвърля 1 милиард долара. Но се предполага, че тази инвестиция ще се възвърне бързо. След това пробно двудневно плаване, Harmony of the Seas се отправя на редовни седмични рейсове. От Барселона до Палма де Майорка, Марсилия, Специя, Чивитавекия, Неапол и завръщане в Барселона. А после ще плава между Карибските острови с изходно пристанище във Флорида. Едно от първите неща след отплаването е задължителното присъствие на гостите на инструктаж в случай на неочаквано драматично събитие и демонстрация за работа с спасителните жилетки при корабокрушение. Инструктажът се провежда в театралната зала с 1400 места. На Harmony of the Seas има различни каюти, но дори най-евтините предлагат екстри като виртуален балкон. Визуален ефект, създаван от екран с висока резолюция, който показва случващото се извън борда в реално време. Така се избягва опасността от симптомите на клаустрофобия. Но те са сравнително малко. 2000 от общо 2747 каюти притежава собствен балкон. А има и 200 апартамента, най-големият от които е с площ 140 квадратни метра и е на 2 етажа. В него има пиано, иконом и огромна тераса с джакузи на нея. Естествено, цените са различни. Под вратата на всяко от тях, пасажирите намират програмата за деня и могат да избират между 60 предложения, сред които изложби на произведения на изкуството и арт-аукциони, курсове по танци, дегустации на напитки, кулинарни презентации и още много други неща. На борда на кораба има две големи авенюта. Ето как изглежда Сентрал парк, разположен на 8-ми дек, който удивително сполучливо наподобява оживена градска артерия, обрамчена от растения и цветя, както и от 52 истински големи дървета. От двете страни се нижат кафенета с тераси, бутици и ресторанти, а от нея нагоре се извисяват 5 етажа каюти, чието огромни прозорци и балкони пропускат свободно слънцето и светлината. Великолепно решение, което създава усещане както за космополитизъм, така и за градски уют. Тук е трудно да си представиш, че си на кораб. Другото подобно място, крайбрежното авеню на 6-ти дек, представлява пешеходна алея, от двете страни на която има отново ресторанти и магазини, но още пъб, пицария, сладкарница и даже джаз-бар. Тук си струва човек да посети ресторантът, който носи името Страната на чудесата,
в който се предлагат шедьоври на модната американска молекулярна кухня. На борда на Harmony of the Seas има повече от 10 ресторанта, най-големият от които побира 1000 души, а най-малкият е с капацитет 50. Има ястия за всеки вкус и джоб. Италианска кухня, континентална, модерна, японско суши, стекове и всичко, което ви хрумна. Казва, че за задоволяване апетитите на многобройните пасажери, всеки ден са необходими 40 контейнера с хранителни продукти. В баровете могат да се опитат стотици видове различни коктейли. Предлагат си абонаментни карти, с помощта на които човек може да пие колкото си иска безалкохолни или алкохолни напитки. Навсякъде пасажерите разполагат с високоскоростна интернет връзка. На голям интерес се радва бионичният бар, където обслужването е от роботи. Напитките се поръчват чрез таблет. Двамата автомати-бармани сръчно се присягат към безбройните бутилки на тавана и след малко телескопична ръка поставя поръчената напитка пред клиента. Много възможности предлага Harmony of the Seas за активна почивка. Спа-център, богато оборудвана фитнес-зала, салони за красота и сауни. Едно от най-посещаваните места на кораба е казиното, където 442 машини и 21 игрални маси очакват своите посетители. На борда на круизния кораб има 23 басейна, големи и по-малки джакузита и това не случайно са най-предпочитаните от туристите места. Освен това две зашеметяващо високи парзалки, водна и особено сухата, наречена бездната, очакват любителите на високи дози адреналин. На борда на Harmony of the Seas е трудно да избереш какво място точно да посетиш. На огромен интерес се радва водното шоу. Наследете му се и вие. За разлика от по-старите генерации круизни кораби, Harmony of the Seas предлага изключително много възможности за спорт. Пътеката за джогинг е дълга 700 метра и често се използва. По-смелите и сръчни пасажери се насочват към катерачната стена. Не остава без посетители и въженият тролей, така нареченият зиплайн. На игрищата за голф и баскет почти винаги има хора. А генерирани вълни дават възможност на желаещите даже да покарат сърф. Шоу-програмите са не само безплатни, но стават все по-екстравагантни и оригинални. Завладяващо зрелище предлага парзалката за лед, с едно от които започна нашият разказ за Harmony of the Seas. Театъра с 1400 места, пасажерите могат да се насладят на истински бродуейски мюзикъл в изпълнение на великолепни актьори. При това с чаша шампанско в ръка.
Но дойде време да се разделим и с този великолепен кораб. Питахме се, какво кара хората да тръгват на някъде. Жаждата за още едно свръхчовешко усилие, позната на малцина. Стремежа да победиш не толкова условията, колкото себе си, висше човешко постижение. И онова, неподаващо се на описание състояние, включващо мечтата, поривите, желанието, любознателността, стремежа. Към какво? Не може да се отговори еднозначно. Това просто се изживява от онези, които могат, искат и търсят. Ние сме изпълнени с възхищение към смелите моряци от миналото, които са смешни по размерите си кораби тръгвали към неизвестното и своята съдба. В края на 15 век те сигурно са знаели, че ги очакват не само открития, но и опасности, на които може да ги подхвърли неведомата съдба. Бури, зло от глъбините на океана и може би даже краят на света там някъде зад видимия хоризонт. Сега знаем много повече. Но за създателите на този изключителен кораб това не е достатъчно. И те продължават да търсят нови хоризонти и нови предизвикателства, създавайки технологични чудеса, които понякога надхвърлят и най-смелото въображение. Все в името на хората. Всяка посока, в която отплава той, всъщност може да бъде сравнена с мост, прехвърлен през океана, който ще свърже хора, различни по цвят на кожата, обичаи и възгледи, изповядващи различни религии, но любопитни да общуват помежду си, жадни да научат повече не само за другите, но и за безбройните загадки, които крият необятните водни простори. Пък и цялата ни уж малка, а толкова крехка и уязвима от нашите действия, но пленително красива планета. Мнозина от нас се опитват да надникнат не само в миналото, но и бъдещето, с надежда да разгадаят как се родила тя. Въпрос, който вълнува хората от незапомнени времена. Смисълът на стореното от създателите на този кораб, не случайно наречен Harmony of the Seas, е мечта на много велики хора от как свят светува. Може би най-точните думи за това е намерил своята книга «Земя на хората» големият писател, мислител и мъдрец Антуан дю Сент-Екзюпери, роден там, където и този кораб. Да бъдеш човек, това означава да бъдеш отговорен, да се гордееш с някоя победа, извоювана от другарите, да чувстваш, полагайки своя камък, че участваш в градежа на света. Трябва да опитаме да се съберем отново. Ние сме сдружени, понесени от една и съща планета, екипаж на един и същ кораб. Надяваме се, че нашият разказ за Барселона, Гауди, Колумб и този кораб, събрал представители на десетки националности, е доказателство, че хармонията, жадувана и страдана столетия от поколения хора в този раздиран от противоречия свят, може би най-после ще се превърне в реалност.